Как я караш? Да не пускаш нов хит на пазара. Не, репетирам аз едно парче, но ще ти кажа като умно щурче, спестовна сметка Мега. Това е хитът напоследък. Хем спестяваш изгодно, хем с парите си разполагаш свободно. Знам, и лихвата висока си остава. А и в Пощенска банка добре се спестява. Открийте сметка Мега и спестявайте още от първия лев. Пощенска банка, член на Юробанк и FG Group. Създадени с внимание за тези, на които държим. Вкусни. Пастети Компас. Най-предпочитаните в България. Компас. С любов за вас. До сега с 1 стотинка не можеше да направиш нищо, но за първи път тази есен с нея можеш да организираш марш с приятели, да намериш компания за пътуване, да участваш в импровизиран фест в парка, да попаднеш на най-якото парти и още хиляди неща. Защото с BeConnect Hello Friends говориш с 3 приятели на най-ниската BeConnect цена от 1 стотинка на минута. А сега вземи до 60 безплатни SMS с едно презареждане. BeConnect от Global. Якобс Монарх. Силата на уникалния чаромат. Опитайте новия Якобс Монарх Интенс с силен и наситен вкус. Якобс Монарх Интенс. Силата на уникалния чаромат. Когато бяхме малки, много обичах да гледам как баба приготвя киселото мляко. Само баба знае как да го направи толкова хубаво. Без да видиш, аз взимах и от твоето. Така ли? Ей, сега ще кажа на баба. Бабо! А пък сестра ми яде от млякото. Някои неща никога не се променят. От златните ръце на баба е най-вкусно. Комуникацията се променя. Чуй как от 25 международни лектори и Google Академия. Webit и бизнес и интернет маркетинг експо 7-8 октомври НДК. Регистрирай се сега на webit.bg. Поканете целия свят на вашата маса. Не е нужно да си Кевин Костнър, за да си спасител. Не е нужно дори да си Шекспир, за да си влюбен. Нито пък да се казваш Рипли, за да си талантлив. Нужно е само да избереш нова. През септември. Корни. Power for you. Обичам да сме заедно, когато татко се прибира от работа. Обичам сестричката ми и мама, която е най-добрата готвачка на света. Новата универсална подправка Маги вълшебен вкус 10 зеленчука. Експлозия от парченца зеленчуци и зеленчукови гранули. Червените от томати, жълтите от лук, зелените от магданоз и праслук. Само една лъжица прави нашата домашна супа невероятно вкусна. Когато порасна, ще бъда като мама и ще имам същото семейство като нашето. С новия вълшебен вкус отново сте готови за аплодисменти. Лесно би било, ако мълниите удряха само Иванов. Ако пожарите ставаха само у Иванов. Ако ограбваха само Иванов. За съжаление, това може да се случи на всеки. Имуществено застраховане в ДЗИ. Сега с 2 месеца подарък. Застраховка имущество в ДЗИ на цената на Кофалатекс.
тази вечер. Нов труп от местопрестъплението Лас Вегас. Какво знае? Един шофьор намерил трупа и ни се обадил. Лицето е размазано в асфалта. Има следи от въжета, по двете китки. Сигурно са го влачили. Кръв? Найлоново въже.